Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Добруджа днес на регионална телевизия Добрич. Гост в студиото ни днес е финансовият заместник кмет на община Добрич, госпожа Елка Димова. Това вероятно вече ви подсказва за какво ще си говорим, за бюджет 2016, който предстои да бъде приет от Общински съвет. Очакваната финансова рамка, държавна субсидия, местни приходи, как ще бъде подреден бюджета? Общата финансова рамка на бюджета за 2016 ще бъде 49 милиона 356 хиляди лева, от които за държавни дейности 28 милиона 269 хиляди и за местни дейности 21 милион 87 хиляди. Тези планирани средства... Малко повече средства... от проведеното публично обсъждане, защото към момента, в който правихме публично обсъждане на бюджета, още не бяха ясни параметрите в края на 2015 година, като преходни остатъци, налични параметрите. Да, стимулът е допълнително средство. Да, също и допълнително финансиране получихме, така че за това е малко по-високо от това, което гражданите знаят към момента. А тези средства, които сте планирали, ще осигурят ли финансова стабилност на общината през следващата година? През настоящата да, година? През настоящата година вече. Да, смятам, че ще осигурят. Обезпечени са основните функции и задължения, които общината има възложени по закон, като орган на местно самоуправление. Така че мисля, че в рамките на този бюджет ние ще се справим с поставените ни задачи. Кои са най-критичните точки? Ще има ли недостиг? Като критични точки се очертават в процеса на планиране, очертават се детските градини, очертават се детските ясли и, разбира се, училищата, т.е. тези звена, които работят с деца и ученици, тъй като, знаете, Добрич не е изключение от демографската ситуация в страната, броя на децата намалява, а финансирането на тези звена се извършва по единни разходи стандарти на база брой деца, брой ученици. В случая при намаляване на децата, намаляват средствата за тези звена, което поставя в риск тяхното функциониране през 2016. Планираме някакви оптимизационни мероприятия, очакваме предложения от самите ръководители на звената, но определено погледите ни ще бъдат насочени много в тази посока през 2016. Има ли угроза от съкращения там, след като намаляват децата драстично? Аз не бих го нарекла угроза, но във всички случаи ще има едно преразглеждане на структурите. И където се налага, разбира се, ще бъде намален капацитета на тези заведения. В края на миналата година, по време на протеста на майките, кметът Йордан Йорданов каза, че много внимателно ще бъдат разгледани таксите за детските градини. Някои колеги изтълкуваха това като включително и стопиране на таксите, т.е. да няма такси. Възможно ли е подобно нещо да се случи? Нека да го изчистим това, като да няма спекулации по тази тема. Мисля, че на този етап ние нямаме никакви индикации в тази посока, че е възможно някакво освобождаване от такси или символичен размер на таксите, както разбрахме, че се е случило в някои общини. Но точно по тази причина ние възложихме тази година на всички директори на детски градини да управляват сами своите бюджети, да бъдат, вече няколко пъти споменах, финансови менеджери на своите бюджети, като по този начин те ще успеят да направят едни анализи за това доколко тази възвръщаемост, която получават във вид на такси, успява да покрие действително техните разходи за издръжка. И тогава ще правим разговори и анализи на самата такса. И доколко общината ще дофинансира тази дейност, доколко ще се наложи да преразглеждаме такси. Но в момента не говорим за увеличение, говорим за анализи. И докато сме на тази тема, въпреки че не е във вашия ресор точно училище и детски градини, но все пак така или иначе вие се занимавате с финансите на общината. Има ли постъпили жалби от родители, каквито всъщност постъпват при нас в медиите в продължение на години вече и се оказва, че не е изчистен проблема с нерегламентираното събиране на средства от родители в детски градини и училища? С това беше занимавана и Майя Манолова като омбудсман при гостуването и тук. Да, постъпват такива жалби, да, беше извършена проверка в детските градини, в училищата, по-специално с средствата за охрана, които се събират. В крайна сметка решихме, че това е един проблем, който трябва да бъде обсъден с училищните настоятелства, защото
Резултати от проверката показаха, че средствата се събират не от училищата, не от учители, от ръководство, се събират от училищните настоятелства, които все пак са едни организации на родители. И когато те вземат решение за събиране на някакви средства, общината или училището няма как да има някакво вето върху тези решения. Да. Така че по-скоро действия и стъпки в посока на контрол на дейността на тези училищни настоятелства е нужен. Ясно. А предвиждате ли промени в данъчни ставки, в местните данъци, такси или цени на услуги? Към момента не предвиждаме никакви промени в местните данъци и такси, но през годината, през 2016-та, предстои да анализираме някои цени на услуги и, разбира се, след извършено обсъждане с обществеността, е възможно да се появят някъде промени, но в никакъв случай не е в данъците или такса битови отпадъци. Говориме за цени на някои услуги в културата, където може да се направят анализи. През годините също така се говореше за преосмислене на начина на формиране на таксата за битови отпадъци. Да. На централно ниво знам, че това беше разисквано. Има ли някакви промени, някакво раздвижване там? Все още е на дневен ред. Става все по-належащо, защото поставяне краен срок до края на 2016 година да бъде разработена методиката от 1 януари 2017 да започне да се събира такса битови отпадъци на една по-справедлива база. Сдружението на общините работи по тази тема. Те са поели ангажимент до края на март да предоставят методиката на общините, които да имат време да организират своята дейност и своите приходни дирекции да започнат да прилагат този нов метод. Но все още нямаме конкретна информация каква е базата, как ще стават изчисленията. След март месец, най-рано, можем да говорим по тази тема. Да. На какво ще залага кметския екип за максимално събиране на приходите, за повишаването на приходите от общинско имущество и дали ще има начин, т.е. промяна в начина на стопанисване и на менижиране въобще? По отношение на общинската собственост, отново анализирахме и разсъждавахме много каква е причината тези приходи да се планират и да не се случват и какво можем да променим там. Решихме да започнем от 2016-та с много по-голяма публичност и по-голяма информираност за случаите, в които общината предлага имоти за отдаване под наем или е взела решение за продажба на имоти. И с много повече данни и конкретика за имотите, защото това, което прегледахме като информация от обявяваните търкове до момента, обявява се УПИ с един огромен номер след него и в крайна сметка никой не разбира какво точно се продава или какво точно се отдава под наем или къде се намира. Тоест в момента сме взели решение, когато се обявяват тези неща, да има много по-точна идентифицираща информация за обекта, за да не е нужно човек да идва в общината да иска скица точно на този обект, за да разбере какво всъщност се продава или се отдава под наем. И може би и по-широка публичност в тая връзка. Да. Кратка оценка за работата на общинските предприятия и на тези с общинско участие. В общината има 4 общински предприятия. В момента извършваме все още анализ на тяхната дейност. Няма как в рамките на един месец да изанализираме всичко, което се случва в тази община. В момента в общинско предприятие спортни имоти е включено в обхвата на анализа, който правят консултантите за състоянието на спорта в града. За предприятия общински пазари инициирахме и създадохме една работна група. Всъщност мисля, че от днес е заповедта, затова още не е публикувана, но ще стане публична до края на деня. Една работна група, която да извърши актуализация на нормативната уредба, по която действа това предприятие, т.е. правилника му за дейност, наредбата за търговска дейност в частта и в която касае това предприятие и да направим нещата по-ясни и регламента да бъде съвсем чист и прозрачен, защото получаваме там сигнали, че хората чувстват, че работят по правила, които не са им ясни, с които не са запознати. Тоест търговците, които са търговците, на пазара, които са на пазара, да. Така че в момента тази работна група е сформирана, тя има срок от един месец, в който да излезе с предложение за подобряване дейността на това общинско предприятие, като междувременно ние ще предложим на гражданите чрез нашия сайт да предоставят и своите предложения и своите виждания за това
как да се регламентира търговската дейност на общински пазари и останалите микропазари, които са към това предприятие. А малко по-далеч в бъдещето гледате ли? Спомням с миналата седмица имаше информация, че част от наймателите не са съгласни с идеята на кметския екип там да бъдат поставени отоплителни тела. Трябваше поне ваши колеги, ако не и вие самата, да се срещнете с тези хора. Какво ви казаха те? Защо не са съгласни? Проведе се такава среща господин Йорданов заедно с архитект Коларов. Проведоха такава среща на пазара. Мисля, че обаче нямаше достатъчен брой участници и не успяха да получат достатъчно широка информация какво точно очакват хората. Така че мисля, че предстои второ посещение на пазара. И като говорих за бъдещето, предвижда ли се нова визия на пазара? Всъщност нещо друго, да не е този найлон? Да. Тоест, това, което в момента правим, наистина в краткосрочен план. Това, което в дългосрочен план се прави, е да разсъждава се върху нова концепция за пазара като цяло, като пазар на земеделски производители с закрита площ, с възможност за еднодневни пазари в определени дни от седмицата. Търсиме варианти за справяне с тези нерегламентирани пазари по улица Дрангов, които са, всички знаем, минаваме оттам, виждаме хората, може които би продават. Точно, но те могат това да намерят да място в фермерския пазар. Да, точно. Това е идеята, но всичко това ще влезе в една концепция, която по-късен план ще бъде готова. Добре, това ще бъде интересно, пък и струваме се много полезно. Колко обекта и от какъв тип ще залегнат в капиталовата програма тази година? Тази година не е много богата като че ли капиталовата програма, но залагаме повече на проектиране, създаване на проекти, които да бъдат готови за евентуално външно осигурено финансиране. Освен това, от публичното обсъждане взехме няколко идеи, които включихме в програмата, рехабилитация на улици, включили сме покрива на стоматологична поликлиника, който е един обект, който с много проблеми. То се надяваме тази година поне това да оправим. Да, и от години ми се струва, че ви си това като проблем. Планирали сме покрива на зала Добрич също да бъде укрепен и оправен, защото там отново тече, проблема е сериозен. Тя така или иначе, надявам се да бъде включена в интегрирания план. Да, интегрирания план, да. Тоест да бъде финансирана. Да бъде финансирана, цялостния основен ремонт, при което ако ние получиме по-рано през годината категорична ясна информация, че тя е включена в този интегриран план, разбираш, тя ще отпадне от финансиране със собствени средства. Имаме няколко резервни обекта, които просто чакат в готовност за същата сума. Така че всъщност мисля, че действително собствените средства, които сме заложили, не са много, но очаквайки този интегриран план най-после да тръгне, започне да се изпълнява, очакванията ни основни са насочени към обектите, които ще бъдат финансирани с външно финансиране. Безспорно ще облегчи много бюджета. Параметрите на общинския дълг към момента какви са, как се обслужва и предвиждате ли нови заеми, евентуално, например, за съфинансиране на проекти по европрограмите или други дейности? Към края на 2015 година общинският дълг е близо 9 милиона, общата сума. Обслужва се регулярно, няма проблеми с неговото обслужване. В докладната за приемане на бюджета ние не предвиждаме поемане на нов дълг. Решихме да направим така, защото не, че нямаме нужда от външни средства, защото поради тези много кратки срокове, в които трябваше да приемем бюджета тази година, всъщност все още нямаме яснота за пълните размери на собствено съфинансиране, което общината трябва да осигури по някои европейски проекти, включително и водния цикъл. Така че в момента, в който ние имаме ясни параметри от какво външно финансиране имаме нужда, ние просто ще подготвиме ново искане към Общинския съвет с конкретните параметри за необходимостта от външно финансиране, за кредитор и така нататък. И като си говорихме преди малко за общественото обсъждане, за кои граждански инициативи съжалявате най-много, че не успяха да влязат в бюджета за тази година? Мога да кажа, че аз лично съжалявам най-много за две инициативи и първата е Общинската програма инвитро. Просто за мен това е програма, която е от
изключителна необходимост за нашия град, с огромно социално значение, пак предвид и демографската криза, за която си говорим. И за това е екипа кметския просто е убеден и е поел при сърце този проблем и се надяваме в следващата година още да успеем да осигурим, да заделим тези средства и да финансираме поне 5 добрички двойки с по 5000 лева, които да могат да изпълнят своята мечта, да имат детенце. Казахте две? Да, две. А втората това е предложението на господин Атанасов за създаване на фонд Здраве, за подпомагане на здравни млади, здравни специалисти, които да останат да работят в здравните заведения в града, която е много добра идея и за която ние отново ще положим всички усилия да се реализира и в нашия град да можем да задържаме млади здравни специалисти. Да, необходима е мотивация при положение, че целият западен свят, който гълта нашите медицински кадри, има много по-добри възможности да ги привлече. Да, ценят ги за качествата им. И ние трябва също да оценим качествата им и да им осигурим едно достойно заплащане и да останат да работят при нас. Любопитно ми е какви грешки основно допускаха общините при сформиране и реализиране и харчене на парите си от общинските бюджети, изхождайки от това, че бяхте аудитор в Сметна палата и се занимавахте отблизо с това. На първо място се допускат много грешки в процеса на планиране. Неразумно планиране на приходи, неразумно планиране на разходи. След това вече в изпълнението отново по-скоро неразумно пренасочване на средства от една дейност в друга. Така че всъщност някакви фатални грешки мисля, че не допускат вече общините в течение на годините. Се понаучиха как точно да управляват собствените си средства. Да. Разбрахме, че приемните ведни са изключително натоварени. Включително и последната седмица. Аз няколко пъти звъних до общината, за да мога така да си направя среща с вас и да освободим време, в което да разговаряме свободно за общинския бюджет. С какво най-често ви занимават хората? С какви въпроси и проблеми идват при вас? Всеки идва със собствената си тегоба и със собствения си проблем, но като че ли с проблеми с местни данъци и такси, считат, че несправедливо са им определени размерите и считат, че недължимо са им били събрани суми, опитваме се да решаваме такива проблеми. На второ место, във връзка с управление на общинската собственост, идват наематели с желание за промяна в договори, с недоволни от резултати от проведен търг. В тази посока общо взето са приемните дни. И с дейността, разбира се, на общинските предприятия. Недоволни търговци от общински пазари. Като че ли нямам случай някой да е дошъл, за да ни похвали като дейност. Всеки идва с проблема си и с желание за да бъде разрешен лично неговия проблем. Към края на разговора сме вече. Искам само с една дума, ако можете да направите оценка на бюджета за тази година. Каква ще е тази думичка, ключова? Аз я казах вече на няколко места, затова ще се повторя, но за мен това е бюджета на разума. То е разумно планирани приходи и разумно разпределение по разходните пера на бюджета. Какъв късмет ви се падна от новогодишната баница? Тази година в много тесен кръг празнувахме Нова година, само с семейството ми вкъщи. Ние сме трима. В баницата имаше повече от 10 късмета, така че на мен ми се паднаха много късмети. Дай Боже, наистина да имаме много късмет през тази година. Добре. Какво си пожелавате за вас, за вашите колеги, пък и за гражданите на Добрич? Пожелавам се спокойствие през цялата година. Пожелавам си мъдрост на екипа, на кмета и на кметския екип и пожелавам на гражданите да имат все по-малка нужда да пристъпват прага на общината и да имат все по-малко проблеми, които да споделят с нас. Благодаря ви много за този разговор. Това е пожеланието към вас, уважаеми зрители, да имате все по-малко проблеми. На мен ми хареса и другото. Тази година ще имаме бюджет на разума. Благодаря ви, че бяхте с нас.
казват, че ти дават всичко. Искат да могат, понякога дори успяват, но всичко вече не е достатъчно. В зона Artprint получавате само това, от което имате нужда. Рекламни календари, сувенири, дефтери или дори само химикали. Със специалните предложения на зона Artprint можете да направите страхотен удар. Все пак всички ние се стремим към единствения идеален партньор. Да го намериш е голямо щастие. Зона Artprint. Artprint. Заповядайте в Piano Bar Melody в хотел България в Добрич. Piano Bar Melody ще работи за вас всеки петък и събота. С музика на живо и най-добрите изпълнители, купонът винаги е на макс. Piano Bar Melody – вашето място за забавление. Резервирайте сега! Абонаментно счетоводно обслужване на вашата фирма на изключително изгодни цени. Професионални консултации. Съдействие при регистрация на нова фирма. Попълване на годишни данъчни декларации. Подаване на годишни финансови отчети към търговски регистър. Сътрудничество при избор на фирма за трудова медицина. Подарък първомесечна такса при сключване на абонаментен договор. Счетоводна къща Glory. Добрият избор.